правим ясновидски профил на Делян Пеевски, но тук профила ще бъде по-особен. Значи, първо ще кажа до един ден какво ще стане. При него има проект, свързан с банки. Виждам да е свързан с място, помещение, свързано с банка. След това ще има документи, които прави, и тези документи на втория път ще бъдат успешни, но всичко става за един ден, 2 пъти, свързано с банка. Това е днескашния ден. Едновременно с това виждам да мисли за дома и за личния си живот вътре в дома. Ще стане въпрос обаче личния му живот да е извън основния му дом. Виждам върху него на следващия ден агресия. Здравейте, Ивета, записах ви. Ще ви помоля само да изчакате да довършим гледането и веднага след това сте вие. Много силна агресия ще има. Виждам го да вдига кръвно, да има проблеми. Отново ще бъдат свързани с пари. 6-цифрена сума виждам. Да става известие и ще се ядосва изключително много. Това е на следващия ден. Сега, директно на последващия виждам да става въпрос за отново 2 пъти за съдебно решение, което трябва да е излязло. Това е между втория и третия ден. Да е излязло и да става въпрос вече за големите, за 3 лидера, които управляват България. Отново ще става въпрос за еврото и за пари. Дария, записах ви. Има един човек преди вас. Така, основният въпрос е, ще измести ли Делян Пеевски Бойко Борисов? Отговорът е да. Вече е вътре в нещата. Има известие, но е частично известие за това. Още не са нещата готови за изместване. Кога ще го измести? Седмица, месец, година, 1 месец, 2 месеца, 3 месеца. На 4-тия година, в година и 3 месеца. В година и 3 месеца преди да навърши година и 3 месеца, виждам път. Виждам тогава да става въпрос за края на подготвяне на нещата. Тогава ще се прави, виждам знак за победа, няма да има избор. Имайте на предвид. Виждам човек, който е легнал болен. Година и 3 месеца преди да изтикат тези 3 месеца на годината и 3 месеца. Виждам болен човек. Това Бойко Борисов ли? Отговорът е да. Ще става въпрос да се чувства във въздуха. И между 3 и 4 месеца виждам да става въпрос за страхотна депресия и отново свързано с еврото. За президентските избори. Бойко Борисов ще бъде ли президент? Отговорът е да. Твърдо да. Виждам да има обществен договор, свързано с президентството му. Значи Бойко Борисов го виждам името му да става президент. След президентските избори ще има ли опасен, фатален ден за Бойко Борисов? Отговорът е не. Ще бъде ли сменен Бойко Борисов? Нещата седат наполовина и виждам като меч, който разцепва. Ще има проблеми с взаимоотношенията. Ще се опитат да ги спогодят проблемите. С една дума вълнение ще има. Но виждам нож, малък нож. Ще измести ли Делян Пеевски Бойко Борисов в ГЕРБ? Отговор е твърдо да. Кога? Седмица, месец, година, 2. Във втората година виждам раздяла.
раздяла с болен човек в края на втората година. И няколко дни. От тук нататък, от моето гледане нататък. Но ще бъде с добри чувства. Не виждам война между тях. Виждам да става въпрос за нов дом на Делян Пеевски, извинете. Добре, това беше поредното предсказание от нашата поредица политически предсказания за известните български политици.